Една от спортните новини през седмицата беше отказа на олимпийската ни шампионка по бокс Стойка Кръстева от спорта. Тя е следващия ни гост. Прекратявам състезателната си кариера, но си оставам в спорта, преминавам към треньорската дейност. Причините са много. Знаете, че един спортист, когато има дълга кариера, се натрупват контузии, умора, било то физическа, психическа. А с напредване на годините вече нещата стават много по-трудно. Олимпийското злато е всичко, което ми липсваше в моята кариера, така че това е най-подходящия момент според мен. Това е мое решение, което така беше посрещнато радушно и подкрепено от целия екип, който стои зад мен, за което им благодаря, че през цялото това време са плътно, дори в този момент не се опитаха да променят моето решение. Няма да минем и без спорт. Поредица, която от сега нататък ще гледате само в съботния ден, и то с изключителното съдействие на спортна редакция на BTV. Любимият ни колега Валери Генов е плътно до мен. Здравей! Здравей! Изключително удоволствие да открием новия сезон по шампионски. Точно това трябва да става всеки път. Имаме изключителното удоволствие да бъдем в компанията на Стойка Кръстева, олимпийската ни шампионка по бокс, нейният треньор Борислав Георгиев и нейният съпруг Борил Кръстев. Здравейте! Добре дошли! Чест и удоволствие за нас! Здравейте! Здравейте! Трудно ли взехте това решение? Към тримата ми е въпроса. За отказване от кариерата. Може би при мен беше най-лесно, тъй като се завърнах за Олимпийските игри. Много добре знам какво ми е коствало назад във времето, за да стигнем до тук. И за мен лично смятам, че това е най-подходящия момент да сложим край на моята състезателна кариера и начало на треньорската. Откъде дойде идеята всъщност? Как се подкрепихте? Ти ли подаде, че това може би е най-благоприятният момент, или пък господин Георгиев? Може би така се събрахме и обсъдихме за и против кое било по-добре, дали да изкараме и световното първенство или сега да прекратим. Но така те радушно подкрепиха моето решение да сложим край сега, защото световното първенство е съвсем скоро, през декември месец, и това означаваше, че вече трябваше да съм на пълни обороти в залата. Наистина хвърлихме доста енергия, за да бъдем на ниво на Олимпийските игри, и така може би нямаше да бъдем на 100% готови за световното първенство. Какво губи българския бокс с оттеглянето на Стойка от ринга, но не изцяло, защото ще продължи да работи. Ами нека да гледам по-философски. Българският бокс печели един страхотен треньор. Аз още след завършването на финалния матч пред журналистите казах, че най-доброто решение е Стойка да прекрати своята кариера и да остане завинаги на върха. Стойки, когато си била малка, бащата ти е казал на шега, че ще те спре от бокс, и ти си се разплакала. Сега имаше ли при истинското спиране вече сълзи? Ами, от моя страна сълзи не е, по-скоро щастие, защото след толкова дълги години труд и лишения, така труда беше възнаграден, така че по-скоро имаше щастие, не сълзи при мен. От тази цялата история сигурно Борил е най-щастлив, така ли е? Най-щастлив съм, след като взехме златото, олимпийското злато. Разбира се, това беше съмнена мечта на треньора и моя много голяма мечта. Затова се постарах да я върна в бокса, колкото се можах, разбира се, мои усилия. Разбира се, тя е тренирала, те са тренирали заедно, за да стигна до това нещо. Факт е, че след като приключи всичко успешно за нас и за цяла България, аз си казах, че ако реши да спре с бокса, ще я подкрепя и няма да я карам да продължава да играе бокс, защото все пак и тя е на една възраст, която все пак трябва да обърнем внимание на нас и като семейство. Също така тя обича, тя много хареса да бъде треньор и да учи това, което го може, да го дава на децата, да ги възпитава като спортисти. И много иска те да последват нейния успех. И в случая аз се подкрепям с нейното отказване от състезателска дейност. Понеже разбрахме, че една от причините наистина е личните причини и семейството, живот и здраве да се разрасне, това ли ти отне най-много кариерата? Всъщност, времето вкъщи? От една страна да, но от друга страна просто той се появи доста късно в моя живот, така че от тази гледна точка не ми е отнела много, просто той беше така достатъчно търпелив да изчака приключването на Олимпийските игри. Като говорихме за появата на Борил в твоя живот, знам, че е имал едно изключително вълнуващо предложение за брак. Борил, би ли ни разказал този момент? Това предложение за брак се осъществи на Европейското 2018 в България, когато бяхме домакини.
така, аз знаех, че тя е жената, която ще бъде до мен, която я виждам като моя съпруга. Да. Просто преди четвъртфинала на Европейското тогава, нещо ми каштракна в главата, казвам, бе, сега е момента да предложа настройка. Тя, нали, не знае, никога не са ми някакви знаци да са ми показват, че ще я предлагам. Да, дойдем тази идея в себе си. Попитах тогава старши шеньора на жените Фикар Тереджебов. Той каза много добре, ще комуникирам с президента на Федерация Красимир Ински и госпожа Емилия Груева, които те помогнаха да се случи нещо по време на състезанието, а за мое щастие на награждаването на златен медал на самото европейско. Тя, разбира се, той като нищо не знаеше, по навреме вижда, че му няма в трибуните, а бях там. Чуи се какво става, къде съм, що съм. И накрая му вижда зад гърба на господин Ински, господин Кралев, как се стои отзад. Аз чуи какво става, какво става. И де-факто така стане цялото предложение. Освен, да, на стълбичката. На стълбичката. Освен, че наградих златен медал, нали, и предложих прак. Веднага ли каза да? Ами да, веднага. Аз веднага също знаех, че той си е моят човек. Така просто бях изненадана, че най-накрая се реши. Да. Към господин Георгиев, тъй като сега, след като Стойка, така да кажем, частично отстъпва мястото си на сцената, има ли достатъчно потенциал в момичетата, с които тя ще работи, и кое е най-важното, което тя би могла да им предаде като урок, като ценен урок от живота? Ами, мисля, че има доста качествени български боксьорки, които, ако следват нейния пример, ако бъдат трудолюбиви и постоянни, и естествено с мой опит и с нейното вдъхновение, мисля, че българският бокс може да бъде в подем и доста български боксьорки. Надявам се да последват нейния пример и да продължи успеха на българския бокс на световната сцена. Стойки, ти като треньор, каква ще бъдеш? Така по-толерантна към младите или по-за дисциплината ще държиш? Кое ще ти бъде най-важно към уроците? Може би бих заложила на строгост, но справедливост. Най-хубавите съставки. Най-хубавите, така е. Понеже, готвяки се така и за нашия разговор, видях, че и в годините хранителния режим е нещо, което е много важно за теб и наистина да спазваш много сериозно това нещо. Но с годините започва да става и проблем в един момент, защото и категорията е от тези, които наистина са с по-ниски килограми. Трудно ли е да се спазва такъв режим? И в съвременния свят, при толкова много изкушения за младите, ще им бъде ли трудно за тях? Със сигурност е трудно и може би това, което най-много ми е отнело спорта в тези дълги години, постоянно лишения. И така бих споделила, след влизане в медалите, всички се радваха в България, ура, вече си имаме медал. А ние изкарахме на, т.е. аз на 50 мл вода до следващия ден, което ми беше доста тежко. А което винаги ти се искало така малко повече да си хапнеш вкъщи, разбрахме, че Борил често ти готви. Ами, по-скоро водата е най-големия проблем, когато се наложи и нея да ограничим. А иначе той прави едни много хубави пити, които така са изкусителни. Браво. Добре, какъв ще бъде твоя съвет към всички млади момичета, които сега тръгват по твоя път? И връщаш ли се назад във времето към първите си мачове и към първите си спечелени медали? И какви са били трудностите да ги извоюваш? Моят съвет ще бъде следния: да бъдат трудолюбиви, да не спират да мечтаят, да се борят без значение колко време и какви препятствия ще трябва да преминат, и да следват мечтите си, докато те станат един ден реалност, както моята и нашата мечта се сбъдна. На нас ни бяха необходими 22 години, за да се случи тази мечта, така че просто да бъдат търпеливи и упорити. 22 години, това е наистина много упорит труд и много търпение, така е. И се изисква и много психика, понеже говорим за хранителния режим, може би към двамата. Това ли е най-важното, да не се пречупиш? Понеже в други интервюта забелязах, че се говори за психиката, и предполагам, и ми се струва така, че в българския спорт много спортисти подценяват този елемент. Ами, психиката е 90% от победата и от доброто състояние на спортиста. Мисля, че ние там се умяхме да бъдем психически устойчиви. Не се поддадахме на уфорията от победите. Гледахме да не комуникираме с журналисти по време на победите и докато не свърши последния матч. Така че, естествено, с помощта и на психолога на националния отбор. Така че психически боксьорът като устойчив, мисля, че 99% нещата са окей, всичко е в главата на един спортист. И ако си поставиш за цел и ако знаеш,
че можеш да свършиш работа и да победиш, всичко е окей. Но ако ти се пречупиш психически, просто колкото и физически си готов, и тактически няма как да случат нещата. Тук идва и предполагам и работата от твоя страна, помощта, дори от дистанция от Олимпийските игри, именно в психологически аспект, дори преди финалния матч. Да, ние с нея се чухме основно онлайн, нямаше каква друга връзка, но факт е, че гледах да предавам положителна енергия от България. Дори да има някакви неразбирателства тук в семейство или други проблеми, гледах те нещата да не ги показвам, за да не ги мисли, за да бъде спокойна. Любовта лекува всичко. Абсолютно. Сега да видим обаче колко е силен ударът на стойка. Валери, извинявай, да. Обаче ти ще бъдеш в ролята на боксова. Не, на мен, понеже ми направи впечатление така или иначе, много похвали към стойка. Стойки, заповядай направо. Нека да кажем, че това са последните ръкавици, с които си работила и с които си печелила. И разбира се, златният олимпийски медал. Много сме щастливи, че ги донесе тук в нашето студио. Аз съм донесла собствените си ръкавици и те моля за да ми ги разпишеш накрая. Но първо, нека предизвикателството да го отправи, Валери. Видях, че имаш много бързи крака. Похвалена си, работили сте дори с треньор по лека атлетика през годините от НСА. Малко да ни покажеш и да ни разкажеш колко е важна тази работа с крака и всъщност това ли ти е едно от най-големите оръжия? Ами, ако искаш, ще направим демонстрация заедно с теб. Хайде да направим. Сръкавички, да. Или без? Давай с ръкавици да направим. Ти си с ръкавици, аз ще бъда... Не, аз съм вече в ролята на треньор, така че ще обяснявам. И ти си права. Съгласна съм, аз ще вляза в ролята на ученик. Да видим сега. Добре, да използвайте надявам и моите. Надявам се, че ръкавиците ще са подходящи. Нека да съм на късмет. Да не бъда като в битки за тежка категория при мъжете в професионалния бокс, където си правят всякакви мръсни номера относно размера на ръкавиците, знам. Така, готов? С коя ръка пишеш? С дясната. Макар че с лявата съм сила. Като рефери ли ще бъда? Не, ние сега започваме. Ще се разберете. Краката разтворени на ширина на раменете, пръстчетата сочат напред. С лявото кръче, аз ще го направя с дясното, понеже съм обратен гард. Правиме лека крачка напред, т.е. петата да е на нивото. Много голям разкрач ли направих? Не, още малко напред даш. Че си по-висок. Да, си по-стабилен, да. Дясната ръчичка се дига над десния крак, лявата над левия. При теб лявата ръка просто ще бъде малко по-напред. Идеален гард. И сега лекичко отпускаме просто колената. Само че тежестта е на двата крака. Аха, разбрахте. И сега от тук следва атаката. От тук следва всяко едно предвижване, всяка една атака. Дали ще е напред, може дали да демонстрираш зад? Наистина колко бързо ти работиш? Може така, можеш да влизаш, да излизаш постоянно. Аз ако остана на място, директно съм фалт. Аз не мога, че съм на ток. И всеки удар става с крачка. Много е важно, едновременно, когато удря ръката, да стъпва кръчето. Прави удар. Кога трябва ли да се защитавам така с дясната ръка, ако тръгна с ляв прав? Трябва да се защитаваш, защото ако посегнеш, аз в този момент съм мръднала отстрани, главата ти е открита. Леко открита. Боли. Боли ли? Я да опитаме с 20-30%, ако ме удариш в ляво. Ами, не е приятно. Още се държиш. Я на 50 да опитаме. Но ако ти идваш към мен и използвам твоята енерция, боли много повече. Внимавай какво ще пожелаваш. Боли ли някой път, който наистина много те е боляло, дори на спаринг матч да не си предполагала такава тежест? На спаринг, да. Може би преди Олимпийските игри така беше най-пресният пример, когато получих тежък удар долу. Съответно, моя грешка, че не съм била защитена, но ми костваше, може би, още рунд и половина се възстановя. Този начин ще си пази аз време. Кой ти се иска да набиеш? Абсолютно никого. Бокса не е бой. Аз го сравнявам така с партия игра на шах. Така. Тоест, как той посяга, аз избягвам удара и контратакувам. А матчът в живота, който не си спечелил още, обаче искаш? Ами, нашите последователи. Добре. Дано да бъдат много. Дано. Моля да разпиши тези ръкавици. И искам да те питна за късмет. Това е първото предаване за този сезон. Знам, че златните момичета те пипаха преди да излезат те, след като ти вече се спечелила медала. Така че благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря. И аз ти благодаря за ценния урок. Нека да ти потежат малко, да видиш колко ни е приятно на нас. Да видя какво е. Добре, че не посегна малко по-нагоре, че обедните новини спортни отиваха на кино.
Валерий, ти вече можеш да, така, може да не си миеш ръцете днес, да, след като си бил в ръкавицата. И така да си остана до края. Точно така. Много благодаря. Еми ето, аз получих голям подарък. Много благодаря за това гостуване. Благодаря, благодаря и на вас, уважаеми господа. Пазете и подкрепете това момиче. Сигурно. Благодаря. Стойте, благодарим и на теб. Останете с нас. И аз благодаря. Еха, собичи късмет. Това ме първото предаване. Много благодаря. Благодаря. Страхотно благодаря.